Здравейте отново, уважаеми зрители, вие гледате АФАКА ТВ, най-якото гейминг предаване, и сега започваме с една много готина новина, много шарена, като дъгата, много вкусна, като мен. А именно тя е свързана с Skittles. Skittles. Спомниш ли си тази реклама с котката? Това отваряме, това е шамарът, някакъв лист май беше. Та така, супер яките приятели и супер яките хора от Skittles, които всъщност са много готини, мага, аз се пропусна да го кажа. Искам да ги пробвам първо тия Skittles си, само да не пътнат много като ги отвона. Я ми го твори, я ми дай този. Имаме да ви обявим нещо интересно, свързано с Skittles. И за да имам желание, какво ще по-хубаво, по-токалче оцени. И аз между другото. Верно. Skittles ви представя уникалната възможност да се забавлявате и да спечелите куп награди, играйки Fruit Ninja vs. Skittles. Всъщност това е написано и на самата опаковка на Skittles. За абсолютно всички положителни емоции са, т.е. за абсолютно всички положителните емоции със сигурност са гарантирани, а победителите освен усмивка ще имат и възможността да се тръгнат с 10 инчов таблет. Не, това как се игра Fruit Ninja. Чак, вземи. Така, за да участвате, от вас се иска да посетите едно от посочените по-долу места или магазини на дадената дата и да грабнете един Skittles. Т.е. това, което се иска от вас, е да посетите магазините в София от 18 до 20 октомври, в петък от 16.30 до 20.30 и през уикенда от 11 до 15.00. Магазините, а именно Пикадили в Мол София на Стамбулийски, Пикадили в Сердика Център, Кауфланд в квартал Банишора, Кауфланд в квартал Младост, Кауфланд в квартал Дружба и разбира се Кауфланд в квартал Овча Купел. Бално ми живее там, аз много с кефа. Да, промоцията обаче, това супер събитие ще се състои и във Варна от 1 до 3 и от 8 до 10 ноември. Отново в петък от 16.30 до 8.30 вечерта и през уикенда от 11 до 3 часа след обяд в посочените магазини на нашия сайт, именно Пикадили центъра на улица Битоля, Пикадили парк на булевард Поморийски парк и разбира се Кауфланд на улица Христо Смирненски номер 2. Това, което се изисква от вас през тези дати, които ви споменах, е именно от 18 до 20 октомври за София и от 3 от 1 до 3 от 8 до 10 в квартал, т.е. в квартал, господи, в град Варна. В изброените магазини. Да, в изброените магазини. Единственото нещо, което се изисква от вас, е вие да си купите един Skittles, който Skittles ви дава възможността, освен да изпахнете много хубаво чето, защото там ще, във всеки един от изброените магазини ще има много готини мацки, които са преоблечени като нинджи, човече. Вау? Това ми е фетиш, разбираш. Ще взема я за това. Нинджи, като Милена от Mortal Kombat, сеща се. Да, обаче тя нещо, като си свали маската. Да, знам това. Няма нужда да си я сваля. И така, в тези магазини, веднага след като си закупите Skittles, ще имате възможността да заговорите тези момичета или по-скоро те вас ще ви заговорят. Просто трябва да видят, че вие сте си купили един Skittles и ще имате шанса да спечелите някакво неща. Може да спечелите стандартната карта, опитай пак, която аз много мраза и затова сме я редуцирали до минимум, абсолютния минимум. И разбира се, още две карти, една от която е може да спечелите много яка тениска на Skittles. И разбира се, най-важното нещо, за което става въпрос, а именно... 10. Какво 10? Инчов. Не. Чакай. Чакам, добре. Чакай. Имате възможност да спечелите два билета за турнирите по Fruit Ninja vs. Skittles. Всичко горе-долу е посочено в нашия флайер. Това, което искам да ви кажа е, че всъщност като спечелите тези два билета, може да заповядате на тези дати, които сега ще ви кажа, момент само да ги намеря. Така, на 26 октомври в Playground Mall в София от 16.30 часа ще се проведе турнир по Fruit Ninja vs. Skittles, на който вие ще трябва да присъствате, всеки един, който е спечелил билет за това нещо. Разбираш ли сега къде е цакът? Джиткам си аз между 18 и 20 октомври и с тези магазини, които споменах. Купувам си един Skittles, печеля два билета за този турнир, който е на 26 октомври в Playground Mall, който започва от 16.30. Отивам на ни големи инчовки, човек, като в Назинга Хола, е такива големи. Джиткам Fruit Ninja,
Не, не, джиткам. Джиткам фрут нинджа. Да, джиткам фрут нинджа. Бие ги всичките и печелят 10 инчов. Печелиш 10 инчов таблет. Таблет, да. Уникален таблет, by the way. Същото това нещо, пък ако съм от Варна, си джиткам от 1 до 3 или от 8 до 10 в изброените магазини. Купувам си едно скитълче, което е много яко, by the way. Купувам си едно скитълче, отивам при маските. Казвам им да си изтегля. Отивам при маските. Отивам при маските. Паднаха ми жъбките долу. Не запързвам. Купувам си маските, ще я да кажа, господи, бъж. Тегля си карта от тях, печеля билет за турнира и отивам на 16 ноември, това е за всички варненци, в Playground Sports Bar, пак от 16.30 и там играя на въпросния турнир, за който съм си спечелил билетче. Бие ги всичките и печеля таблет. Да, обаче ти няма обещни си никой, защото ще бъдеш водещ. Да. Аз ще се грижа, или по-скоро ще се опитам да се погрижа за вашето добро настроение на тези турнири. Още веднъж повтарям за всички хора от София на 26 октомври в Playground The Mall на Цариградско от 16.30. Ще се проведат въпросния турнир по Fruit Ninja. Боже, много лига пуснах. Fruit Ninja vs. Skittles. Замисли се за нинджите и вече. Да. И там ще се грижа за вашето добро настроение. Веднага след това, на 16 ноември ще пътувам до Варна, където се срещна всички яки хора в Playground Sports Bar, всички, които са спечелили билет за турнира. Там също ще се погрижа за ваше добро настроение, тъй че с мен така ще дойдат и така стабилна част от екипа на Афака TV, с които може да дойдете да се запознаете и всичко да стане мега готино, защото хората от Skittles са мега шарени, които също са ми бомбонките, което мен ме очудва. От фруста. Да. А? Той че? Още веднъж повтарям за всички вас, от 18 в София до 20 октомври на изброените магазини, които ви посочих преди малко, които са написани в нашия сайт, именно afakatv.bg, може да прочетете. Това са Пикадили в два магазина Пикадили и 4 на Калфан, където може да, където вече тече промоцията на Skittles. Единственото нещо, което се иска от вас е да купите един Skittles и да намерите нашите нинджи, т.е. по-скоро те ще намерят вас, защото са нинджи. Ще си изтеглите една карта, може да спечелите тениска или билет за турнира в София, който се провежда на 26 октомври в Playground The Mall, точно от 16.30, където ще съм аз там, за да се погрижа за вашето добро настроение. Пък ако сте от Варна или в околностите от Варна, може да посетите магазините на Пикадили и Калфан в Варна на посочените дати, именно от 1 до 3 и от 8 до 10. И 8 до 10, където може... Виж как ме разсейват, разбираш? Това е неколегално, аз знам всичко. Разбираш ли? Където пък може да си купите Skittles, да спечелите билет за турнира и да заповядате в Playground Sports Bar на 16 ноември във Варна. И така, ние обаче, понеже сме много готини, а Skittles като още по-готини, са ни харесали нас и затова го правим заедно, са ни дали 3 билета за въпросите турнири. Тези 3 билета може да ги спечелите последният начин. Като влезете на нашата Facebook страница facebook.com/afakatv.bg. Точно така. Точно така. И току-що сме пуснали снимката. Да, която всъщност е банера или по-скоро wallpaper-а, който нашите приятели от Skittles са направили, мега готине. Там пише отново всичко това, което ви казах, правилата, начин на участие, наградата, която пак повтаряме, 10 инчов таблет за шампиона от София от Варна. Това, което трябва да направите вие с този wallpaper, е да го шернете, да го лайкнете и да напишете един коментар отдолу: обичам Skittles. Защото и аз обичам Skittles и затова сега ще направя Skittles. Ще пак да бъдам. Да, ти му метни и си хвърля в пазата. И така, общо взето това е мега якото нещо, което искаме да ви кажем, е свързано с Skittles. Отново повтарям, датите на турнирите са 26 октомври в Playground The Mall, София, от 16.30 единия турнир и на 16 ноември във Варна, в Playground Sports Bar, пак от 16.30 и на двете места, що съм аз, ще се грижа за ваше добро настроение, докато вие похаквате Skittles и играете Fruit Ninja vs. Skittles и се борите за голямата награда, именно... Също и така, протип, може да тренирате предварително на упаковката на Skittles. Да. Има адреса, къде може да стегляте играта и да тренирате, за да може
Да. Имате още по-голям шанс да спечелите. Да, пиши колко си готвен. Аз не исках да им споделям тази информация на нашите зрители. И така, въобще мега яките неща, свързани с Skittles, всичко ще е мега шарено. Ще има много Skittles, много добри емоции. Много добри. Да, виж, даже ти си много тематична днес. И така, въобще, Skittles яко. Ела. Чакай, чакай. Но за свинята и мегемето. Не, айде да се повръщам на дъгата. И така, това е мега якото нещо, което ни предстои с Skittles и още хиляди цветове. Време е да направим кратка пауза, веднага след това продължаваме с Афака ТВ епизод. Нямам представа кой. Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с 38-ми епизод на Афака ТВ, вече знам кой е. Знаме го. Да. Видяхте много шарената новина, свързана с Skittles. Аз между другото са. Много ми е сладко в устата. Ще го свалиш, ще го разцъпам това. Свалете си го, наистина играта е много готина. Аз в Fruit Ninja без това си го имам, сега направо ще изтрия и си сваля. Skittles. Skittles също в Fruit Ninja. И така, обаче ние е време да продължим с нашето предаване, което всъщност да ви върна към Headshot.bg. Направихме интервю с двама от играчите на Headshot.bg.League of Legends, а именно техният мидлейнер Смайл и техният топ лейнер Самаров. Да видим те какво имат да ни кажат. Така. Казах, че сме просети. Аз не те слушам. Та, нека да видим Самаров и Смайл, топ лейнерът и мидлейнерът на Headshot.bg, какво имат да кажат за тяхният апартамент, как се чувстват въобще. Много интересни неща, свързани с апартамента и с бъдещето на този отбор. Нека видим сега.